И Бербан с конжаман. Стига муляга! Той ли бяга? Керфул бяга? 800 метра, не видя колко тръпна. От старта тук горе е там на завоя, вече взе да намаля да го усетя, не го бие. Аз не само два пъти го ударих. Тук те тръгнахме 100 метра напред, там го ударих един път и на завоя. Аз го ударям, тя там с сели и Войчо пък намаля. Той пък той ми отваря път, аз там и ще намога да затваря. Đây ba.